Видяхме през годините, че категорично липсва учебник, който безпристрастно, но и достатъчно толерантно, интелигентно да представя българската история такава, каквато е, и да играе ролята на един от едната страна обединител на нацията, за да бъде достатъчно безконфликтен този учебник, съдържащ цялата истина, а от друга страна използващ тази истина, за да може нашите млади хора да растат вярващи в себе си. Често обичам да казвам, че всъщност историята не ни прави велики, тя ни прави реалисти. Учим се от грешките на предците си, но и се гордеем с постигнатото от тях. А човек, който се гордее с собствените си възможности, е успешен индивид. Това е формулата за успеха и на едно общество. Ако младите хора обичат родината си, ако имат желание да оставят енергията си в нея и не търсят винаги спасение в чужбина, както за съжаление голям процент от нашата младеж се случва, имаме гарантирана формула за прогрес на обществото. Вярващи в себе си индивид, който е с добри намерения и с желание да се базира на нещо реално, като паметта на дедите си, с която да се гордее, има успешна кариера. Това е доказано навсякъде по света. От вас е плода на един двугодишен труд, близо двугодишен, и че намесата, всъщност ключовата намеса на издателство Просвета, ни даде възможност да увеличим мащаба многократно. Как стигнахме до извода, че трябва да седнем да пишем и да се занимаваме Фондация Българска памет и издателство Просвета с това? Имаме дълга история с Просвета. От 2008 година края започнахме да правим най-големите дарения за училища извън България, преподаващи български език. Говорим за тонове литература и учебници с тирове. Дори бяхме в топ новините неколкократно в Молдова и в Украина, където 30-те в Молдова и 50-те в Украина български училища бяха покрити изцяло от нас, за да могат те да участват в образователен цикъл, колкото се може по-близо до този на прародината, на България. Единствено качеството на учебника по история през годините ни вкарваше в паника. Специално мен. И не можех да си представя, че моите деца, след като от време на време поглеждам какво всъщност учат, учат за цар Симеон, че нищо специално не се е случило по негово време и просто водил много войни. Или пък Чилевски го заловила полицията и го обесила. Спазвали сме всякакъв вид толеранс в образователното издание, което виждате пред себе си, но и не сме спестили нищо от истината. Не служим на политически цели или на държавните интереси на други държави, които имат някакви геополитически интереси в региона. Ние казваме истината и тя изключително много помага за сплотеност на нацията, за разбирателство и за гордост от произхода. Тук идеята е да получим едно максимално сбито, кратко, точно и ясно издание, което дори и на по-големите ученици, на по-възрастните хора, които не желаят да се занимават с история, да дава достатъчно ясна представа за едно минало, с което се гордеем. А ние имаме основание за това. Просто до сега в учебниците не го виждах. И изпадайки в паника от това, какви учебници по история са мили през ръцете ми, които дори са чели и децата ми, дори съм ги издърпвал от ръцете им, като видя някои изречения и съм изтръпвал, като например това да кажеш, че при цар Симеон почти нищо не се е случвало, просто ни войни бил водел, или Чилевски го арестувала полицията и го обесили. Един вид, защото е престъпник, излиза, и затова го е обесила полицията. Верно, по правилата на тогавашната Отоманска империя, най-вероятно, това е било така, но говорим за национално, освободително, революционно движение. Говорим за синовете на България, които са давали мило и драго в условия, много по-трудни от днешните. Тази държава първо да има, второ да върви напред. Колко мита разбихте? Ами, ние направихме един изцяло нов прочит на всичко написано до момента. От това, че сме и автохтонно население, до това, че най-древните реликви, останки от човешка цивилизация са от тази територия, и това е генофонд, който се съхранява и тръгва напред. Не може да правиш изложба за траките и да казваш, че са от територията на България. Но това са вашите прадеди, диви хора. Разберете го това нещо. Имаме
основание да се гордеем с тези прадеди, защото те са автори на най-старите цивилизации. Находките в Магурата и в Козарника го доказват, заговорим за милиони години. В Провадия видяхте града, източник на солници, колко е стар и как е един от първите образи, на практика първообраза на крепост много хилядолетия преди Христа. Смятате ли, че ще е доста историците, които пишат историята, я представят така, както те искат и може би под някакъв натиск? Всички казонни историци ще страдат, това е така. Но нашата цел не е да причиняваме дискомфорт. Нашата цел е децата ни да растат с ясното убеждение, че независимо от всички компромиси, правени през годините с истинността на историята, която са учили, истината рано или късно изплува. И вярваме, че това е изплуването и в момента, защото трябва да скъсаме с тоталитаризма. Тоест, не можем да живеем в лъжа и в страх. Един такъв учебник дава свободата. Свободният човек е и успешен, особено когато е добронамерен. На фона на направеното от дедите ни няма как да не се гордеем с тези постижения, а това връща вярата. От това се притесняват някои кръгове. Връщането на вярата в един народ го прави успешен, целеустремен, изискващ. Проповядваш истинска демокрация и прилагаш на практика една истинска евроинтеграция в региона. Затова е много ценен този учебник и ние ще продължим по-нататък да правим следващото негово по-подробно издание. Вече, ако сме таргетирали деца между 9 и 12 години тук, сега ще таргетираме между 13 и 18. Ще направим още нови издания. Специално аз ще раздам 10 000 бройки безплатно в момента. На всички, които са заявили предварително интерес, те са много хора. Аз смятам, че ще изчерпя количеството до края на месеца, буквално за няколко дена. Електронното издание обаче остава безплатно, защото смятаме всички учители и ученици, преподаващи и учещи български извън България също да имат достъп. А веднага, ако видим, че интереса продължава да е толкова висок, ще изпечатваме нови издания. Решили сме и парите, които изкараме от тези учебници, които са на пазара в момента, мана сравнително малка бройка, да ги реинвестираме в следващото издание. Тоест, ако някой желая да ни помогне, може да не ни прави дарение на фондацията, може просто да си купи учебник. По този начин това е един вид донация към нашата дейност по-нататък. Мисля, че хората ни вярват безрезервно, защото вече 12 годишната дейност на Фондация Българска памет е в една посока напред и нагоре. Доказано е на ползу роду и сме щастливи, че по делата ни познават.